Здравейте, YouTube! Това до мен са... Кравко, престани това да правиш. До мен са Кравко и Шанмак. Да. Ще ги виждате в клиповете често сигурно. Отиваме на стреличката с колапса. Чакай ви да скачаме. Айде, 3, 2, 1. Бай-бай. Заедно сме? Да. Ще спрем ли хум? Тук целта е да... Почти всички хора знаят, трябва да убият всички... Всички го знаят. Да, всички почти. Има хора, които не го знаят. И да оцелят. Некви оцеляват. Не за да оцеляваш, ама... Ние ще го Не правим. да оцелят, да не умрат. Трябва да убиеш всички хора около тебе. Ние понякога си сядаме да се оцеляваме. Аз съм по трепата. Аре и аз. Аз убирам Знаете ли да защо спрем. аз не съм с луна работа, не знаете? А? Пазете ме, защото аз не съм с луна работа. Да, ти слушаш. Да. Не ми чупи честовете пред мене, става ли? Аре, Къде искам? Гледам как валят айтъм. Гледай. Кой иска панталонки? аз? Аз нямам на къде. Васко каже първо давай. Аз нямам панталон, така че. Аз имам клиент референ. Аз съм. Те и трябва да ги гледате в честовете, това са... Аз вече имам кета О, е. много. Вижте ме колко съм фешън. Фешен бой. Ние останахме само тъймата. Добре. Супер. Ма аз има да оцелявам на тази грозотия. Къде ще оцеляваме? Аз си направя самолет. Окей. Еми аз отивам. И аз отивам в пристанището. Айде, стани. Хора, нали знаете, че не трябва да си казват истинските имена. Абе, един път сме си го казали, нали стана? Ай! Мукай! Къде? Мукай не ми каза името. Събирай. Какво да събирам? Събирай. Кажи ми какво да събирам? Така където се дават него. Да, друг път ще Да събирам. не така, според теб яко ли е? Не ми каза името, бе, ей! Яко? Не се карайте, не се карайте. Според тебе така яко ли е? Да. Добре, значи трябва да става. Ако ще не трябва Хора, да сега си правя самолет, много е рисковано, защото ако Ако падне падне, Дани, ако Васко падне нещо... О! Дани, Кравко, Твърде е рисковано да дойда при тебе. ако Виктор Драгон падне, се бием до дупка. Не. Аре, помагай. Имам чувството, че тук е по... Аз имам чувството, че всеки момент ще падна. То и аз. Аз имам 6-то чувство. Аз 8. Аз 9. Аз 18-то. Аз 19. Я, всеки да напише буквата. Добре, стани след това с точките, след това е Васко. Мукай сте ме, надо. Не мога да спра.
Той си мисли за някакъв Васко и някакъв Стани. Да. Нали, Крафт? Да. Ей, не се пушвам. Не спирам да си мисля. Много се не види. Поне не знаят кой е. Това е хубавото. Да. Отивам да гледам утнем това. Да си прави мизерно неговия самолет. Той мапа е малко тъпа, но ви кажа. Да, наистина. Аре, бой. Аре, Вие се бийте, аз не искам. бой се. Аз ще строя самолет. Тапана така. Аз ще строя самолет. Аре, бе, лаве, аре, бе. Чупале. Мама ти бе. Той падна ли? Тук съм. Жив си, браво. Аз па бягам. Пата не мога да строя този самолет и някаква пътка стана. Сега не такъв. Че те премажем аз тебе. Гошо. Той ще викаш с бика ти. Не! Не! Бийте се! Не бе! Мама ти бе! Мама ти! Аре, лъча да скачаме. Скоро. Айде, бай. При вас има ли места? Да. О, мага, аз се бъгна. Да, и аз. Добре, ай само веднага смирам. Бързо е. Ой, е на най-новото бейби. Да. Умирам. Аре бързо, 2 места. 1-0. Тим! Аз го взех, бе! 5. Бачи ми бъгна, не ви. Благодаря, елате А който ми лъгне, не кажа аз. Хора, ще изпаузирам докато... Не така. Добре, хора, върнахме се. И... Това е един от най-новите мапи. И продължаваме купона. Да, на мен още ме е ладно, не види. Ама ти поне се движиш ли? Не! Имам някакво изгледам като... На мен трябваше да паузирам клипа, защото ми стана бяла... Видне, брак, аз съм по средата. Не ме цели. Един те чели. А не го чели, бе. Аре. Не ме убил някой. Вас оставих ти. Бийте се, бе! Абе, още не сме двама. Оставих ти чешко. О, той идва по въздух нещо ли? Аз се кача нагоре. Абе, и аз спим. О, някой е тук. Слизай долу. Слизай долу. Да, бе. Той мара меч, да знаеш. Бийте се, бе! Бутна го! Опа! Сега биеме ли си? Още сме тъйна. Кой е трети? Той е там. Да. Аре, слизай, бе! Абе, да бе той! Виждате? Мам. И аз победих. 3, 2, 1. Бай-бай! Добре, Добре, хора, след няколко секунди трябва да спираме клипа. Затова чао и ще се видим утре. Чао, чао.